сега кормили с хлебките. Ще отсвикате. Грабнала един дърг грек, малко пет куте, веки обванала за лопта. Фалния ход с плюнки му шепти и голямата любов. Викам, тя минала ма приятелта. Тя трябваше да бе на 20, на 25. Като дънкът като френска свърка, който таван до тебе, тогава е отбилзнеш в живота. Сега който ти веки, мъжата са ти пригорени като и бой, полума ти обвиснат. Сватата може да е като войнишко кепи веки раздънкана, тя е живее в пангалка и ga прави плейбой. Нищо не става вече сега, времето е минало. Хората викат, цвят се бере, преди слънцето, докато цвете, пърка се ебе, дай малка. Тя стана на 72 години, сега яла ки там. Колко нещо и дявола се оказал веки от тебе, ма будала. Ти няма кой да дойде човек и да го даваш, няма кой да го вземе, без пари да го даваш. Там на един дърг грък, там, седнали там на едно кафе, купил едно кафе, една мелба, един сладолет, сватбата там и пуска две сладки плюнки и голямата работа.